Госпожа Гетова, получи се един великолепен турнир. Отзивите на всички отбори гости и домакини и отбори от България са цветущи. Вие доволна ли сте от крайния резултат и от това, което се получи? Това е най-хубавото, което видях, е усмивките на децата. И те не само на нашите, а на всички. И по този показател смятам, че сме си изпълнили една от основните задачи. А втората е да се появат тук едни деца, баскетболистчета от различни страни и да ни предложат баскетбол, за да видим ние къде сме. Мисля, че и по този показател видяхме оспорвани срещи, много добри технически изпълнения и в общи линии мисля, че целите, които си поставихме на този турнир, са изпълнени. А трудно ли се организира подобен международен турнир, защото в последните 20 години не е имало такъв турнир? Трудно ли е? Ами сега, днес, така както свърши турнира, ми се струва, че беше лесно. В тази връзка искам да благодаря специално. Вече го правихме многократно, но никога няма да е достатъчно. На Столична голяма община, на община Триадица и на 10-20 доброволци, които ни помагаха във всички етапи от тази организация, за да се получи този крайен резултат. Доволна ли сте от играчите на Буба Баскет? Разбира се, но наблюдавайки отбора на Македония, си мисля, че има неща, които трябва да подобрим в нашата работа и при селектиране, и привличане на деца, и задържането им в залата. В този смисъл, в тази посока, още една полза от турнира. Последно всички отбори гости си пожелаваха отново да бъдат в България и този турнир да се превърне в традиция за Буба Баскет, да има отново Буба Къп. Можем ли да ги обнадеждим, че отново ще бъдат тук и до година? Ние още в началото на откриването казахме, че това е първи и не последен. Но както се казва, дай Боже, нашите амбиции и желания да имат късмета да се осъществят. Желая ви го и аз и дано да се видим отново тук до година. Благодаря.